Представители на независима акредитирана лаборатория от Бургас взеха проби на строителни материали от 10 места на лот 2 на автомагистрала Тракия. Това стана в присъствието на експерти от Дирекция национален строителен контрол, на фирмата изпълнител и журналисти. Допълнителната проверка е в резултат на нападки от страна на БСП, че в отсечката Стара Загора – Нова Загора се влагат отпадъчни материали, получени при добив на въглища. Целта на проверката е да се установи качеството на материала, който се използва като насипен. В момента има противотежест минимум 10 тона, която съответно натоварваме с 0,05 мегапаскала. И виждаме колко микрона е потънала плочата в настилката. След това се изчислява и дава информация за носимоспособността на настилката. Според експерти, използваните материали отговарят на техническите изисквания. Това е материал, който при изпитванията отговаря на изискванията на спецификацията. Всеки един материал се доказва преди това дали отговаря на изискванията на техническата спецификация. Всичките пластове, които са приети, са с доказани качества на материала от консултантската фирма. Изпълнителят на строителния обект увери, че няма притеснение относно бъдещето строителство на автомагистралата. Разбира се, че не се притесняваме. След като продължаваме да работим и слагаме и асфалт, значи не се притесняваме. Ако се притесняваме, смятате ли, че ще вложим толкова неща нагоре? Това са материали, нали, средства и пари, ако мислим, че отдолу нещо не е вред. Резултатите от взетите проби на строителни материали, вложени в лот 2 на автомагистрала Тракия, ще бъдат готови най-рано след 45 дни.